пак се върнах и това е втори епизод на Skymaster. Слушаме да си търсим мизерната къща, защото верно е мизерно. Добре, малко, искам храна. Поне ще ме заситиш до някъде. Така, сега имам спринт. Едно бутче точно, така че не е много добре. Това за спешни случаи. Те да можеха да видите просто и той телепортира там, където стои. Да ми намерят къщата. Но не. Няма как! Мразя живота си! Ще избягам! Ще избягам. Скоро стъкладното ще ме изгрифам още. Килър. Най-странните къщи. Това трябва да снима просто. Сега въпросът ми е как ще изкача. Карвам. Аре, моля ти са много. Много са много. Покажи ми къде ми е къщата. Едно искам. Да видя къде ми е къщата. Просто къщичка. Супер малка е. Толкова ли да може да намеря? Значи, вчера и днес не ми върви изобщо. Вчера и днес просто не ми върви. Това не ми е къщата. Мота няма дори да я направя тъй. А пък и тази е по-малка. Мота не е чак толкова малка. Аз съм стигнал до дъното да направя така малка. 20-30 купчета по-голяма е дънка. Няма се намеря къща. Няма. Фъка на работа. Всичко е фъкано. Всичко, докато не си намеря къщата, за мен е фъкано, ти си фъкан. Да пишеш в крипа. И ти си фъкан, всички са фъкани долни котелета. Как може да ми добавите? Ще бъде бак. Или бак. Не ми пука как... Но там съм. Пчелите. Добре, хора, ще паузирам докато ти намеря къщата, не докато я намеря. И така върнах се и най-след си намерих къщата. Ето е скрипа. Най-след. Знам, че квадрат мързеше. Тук ми айтемите. Значи, това ми е пауъра. Вече се... Как ще не знам. Телепортиране 20, килда 0, умиране 0. Това не знам. Не може по. Не може. Имам си храна, всичко си имам, ето ми ябълки, всичко имам така. Сега отиваме за най-яко нещо само.
Ами, не е ли яко? Първо отиваме за по-якото нещо. Кобъртно. Мина по ще си прави, то пак ще го съберем. Гравъл. Ще накажа свинята заради това. Той ще изпъка. Макар че и тази изпъка. И те я изпъка. Значи се бъркам супер яко, ето ми сам. Ще го съберем. То един стак ще взема там. Дали ще ми е предостатъчен. Колкото прозорца там има. 4 стъкло имам. Там 2 са 6. Се издигнем въздух. Въздух! Едно троше каба с дървена кирка. То събрахме го. Колко е? 39. Я все пак да преброим колко имам. Колко трябва да имам. Карла съм. Не трябва да точно. Иначе сам събрахме. Той беше много близо. Да видим. Тук е 6, тук е 4, значи 10, 14, 18, 22, 26, 30, 34, да, 34, 38, 42, 46, 52, 54, 56, бърках се, 56, 60, 64, добре, така вече стана стак, и 8, стак и 8, стак и 12, стак и 16, стак и 20, стак и 24, стак и 28. Значи няма да се спи, това там е само 100 на 100, виждаме често, който ще рейдем. Който няма нищо в него, ще взема често. Който е бил този пич, така тази си е често избягал. И да го е загубил, аз го рейдна. Кой е това? Ако се снимам къщата, идвам тук. Но може посъдя там да видя нещо за този човек. Защото тя да загубих. Дори имах стак и нещо кол. Всякъде сети. Мамка му! Сериозно, ще ми се щупиш огън сега. И отново не си сетна хубаво, нали? Не е вала на мен. Пай си го загуби. Пак ще сам и... Значи стак и 28. Добре. Добре. Стак и 28, стак и 28. Ще го заберем. Трябва голи ръце. На бак тайм бе. Осмо, добре, моите, 4, 5, 6, 7, 8. Окей. Се прибираме. Да загубим монстр. Ендермен. Мирако! Ай се бягай! Кой ще ме настигне? Apa ще покажеш купил?